Но мисля, че ще се справя. Мисля, че... Оп! Всъщност съм толкова приятно изненадан от професионализма на абсолютно всеки, който е включен вътре в цялото нещо. Хората, журито, водещите, това и всичко върви, репетицията особено, върви като по вода. Много се надявам да си я изпея в един дъх, защото е много трудна и осъзнах, че е много трудна за пеене, след като се опитах да я изпея на репетициите. И се опитвам сега да се боря с нервите. Много се вълнувам. Вече бяхме на репетиции и запомних всички песни. Нямам търпение да почнем да пеем с песните. Всички са много готини, стискам им палци и просто нямам търпение да се насладим на концерта. Виждаме ли се? Значи искам само да кажа едно много ключово нещо. От миналата година до сега нивото е от тук до тук. Не че е било ниско някакво, но нивото се е вдигнало много. Първо звука, залата, песните, които чух аз тая година чисто като сонграйтър, много съм доволен и като публика просто съм много доволен. Мисля, че това ще става все по-голямо и по-голямо, така че за следващата година, ако го правите, записвайте се, повярвайте ми. Чувствам се много добре, развълнувана съм. По-скоро ми е като да съм навън с приятели в хубава компания. Естествено, наличива има леко притеснението, но имайки предвид, че нищо не очаквах, дори да стигна до тук, за мен е много. Манджа, как се чувстваш? Прекрасно се чувствам. Здравейте, аз съм Стефан Иванов и искам да ви споделя колко развълнуван се чувствам и радостен от възможността да представя себе си, песента си пред вас и как организаторите просто са... Да, просто са уникални, страхотни, ненадвинати. Здравейте, аз съм Емили и с голямо вълнение и щастие искам да представя на вас моята дебютна песен, а именно Лудост, която ще изпълня в страхотния конкурс New University Talent. Аз съм супер развълнувана в момента, защото за втора година, както казах, съм част от този формат и съм много щастлива, че имам тази възможност, много по-организирано и надградено от миналата година, така че съм изключително благодарна и нямам търпение да видим какво ще стане. Аз съм много развълнувана и притеснена също времено, защото не съм била част от този формат. Вълнението в мен може би още по-огромно. И много ме вълнува факта, че ще споделя творчеството си с други хора и ще бъде чуто изобщо за нашите песни. Така, това е невероятна възможност.